В момента, в този ден и в този час представяме темите, които излъчва Сашо Диков в неговото предаване Евродиков по Евроком. Но сега към нас се присъедини господин Милен Керемечиев, заедно с Сашо Диков са в нашето студио. Само да ви кажа, че след 17 часа господин Керемечиев ще бъде и специален гост на предаването Делници. Така че днес ви предстои един доста интересен ден. Сашо? Сега той участва, правим един увод към неговото голямо участие. Ами аз, да. имам само един въпрос към него, защото аз си падам по така нестандартните линии, да, на който да било проблем. Господин Керемечиев го гледах в студиото завчера, в студиото на BTV, когато подхвърли нещо, което ми направи силно впечатление, а именно, че ако ние продължаваме да се ослушваме, приброени са дните на нашето право на вето. Така че Урсула фон дер Лайн, майката на 6 деца, дори тя с невероятно си търпение, очевидно е писнало и от нашите безумия, и тук и нашите къчове безумни балкански на нашите политици, да, и беше казала, искам да въведем условия не за пълно съгласие, а за квалифицирано мнозинство да се вземат решенията при приемане на нови членове. И сега, господин Керемечиев, да, значи, въпросът ми е, реално погледнато, след като днеска, нали, решихме за френското за да дадем това, от тук нататък можем ли пак да бъдем прекарани така, че и кога, в какъв срок може да се вземе такова едно решение, след което да увиснем ние с пръст в устата, за никакво вето по-нататък да не можем да... Да, отговаряйки ви, започна малко по-далече. Първо, не снимахме една седмица, за да реагираме на предложението на Франция, защото след като свърши нейното председателство, тя вече подава щафета на Чехия. Тогава вече това предложение няма да е френско, то ще стане чешко, което означава, че Чехия има право да модифицира това предложение, го има. Да го потвърди, да го отмени или да го модифицира. Но там имат проблем, извинявайте се. Точно това ще да кажа, да, тъй като те имат проблем с Словакия за езика, за малцинствата. Чехия едва ли би използвала същото това предложение, което беше на Франция, което успя всъщност да намачка не само нас, но и всички системи в европейските институции, за да може да сложи това предложение на масата. Що се касае вашия конкретен въпрос? Много е възможно ние, даже сега, след като сме приели това предложение, след това вече да се вземе решение, но трябва да се вземе отново от европейски страни членки, да се взема квалифицирано мнозинство за външнополитическите въпроси. Тоест, да няма единодушие, а да се заобикалят такива препани камъни. Това е направено, между другото, изцяло заради нас. Тоест, наистина аз съм съгласен, че на Европейската комисия им писна от посещение в България и наистина удрене в стената. И те решиха по този начин да заобиколят други такива препани камъни, които биха могли да има в следващите години. Защото те първа идва Украина, те първа Молдова, Грузия, знаете колко още държави идват. Така че абсолютно е възможно, беше възможно, ако ние не бяхме приели това предложение, те просто да не заобиколят, тогава наистина нашето народно събрание да бъде обвинявано за национално предателство, тъй като наистина тогава те можеха да приемат неща, които щяха да бъдат изцяло в разрез с България. Ние каквото можеше да си приемем, да искаме да приемем, да не сме съгласни, те ще да ви кажат, дай си работа. Абсолютно можеше да го направят. Те пак могат да го направят, но да, това, което ние успяхме, и аз с вас смятам, че това беше много важно, това решение сега, защото това вече не само нашето споразумение, и споразумението с Гърция от Преспан влязаха в преговорната рамка за преговори с Република Македония. Това е много важно. Има ли нещо такова, че обаче не трябва само като бройка да е квалифицирано мнозинството за страните, които гласуват по тези външнополитически въпроси, а и 60, не знам колко процента населението. Трябва. Точно така. Големите страни членки така се съберат и могат да прескочат малките страни членки. Никога няма да участвам. Именно. Да, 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 да. Ние не се водим чак толкова малко държава, но не сме чак толкова голяма. Нали? Като погледнем Люксембург, примерно. Демек, че примерно 10 малки джучета да се обединят, не могат да се борят, да кажем, Франция и Германия, които вземат това решение. Да, това са също, пак казвам, това са предложения. Не са взети като становище последно, но това ще много сериозно чука на вратата, защото наистина се вижда, че
това, което буксува в момента европейската външна политика, е точно заради това. Господин Кривечиев, значи ли това, че сега, след като тръгне тая история със Северна Македония, и ако се приеме това решение за квалифицираното мнозинство, от тук нататък, защото аз доколко си спомням, ние във всеки един момент имахме право за вето, значи ли, че ако се приеме правилото за квалифицираното за ветото, че вече от тук нататък край, отпад, нямаме право на никакво вето през годините? Ако се приеме това, е така. Наистина, ако в следващите години, тъй като нека първо да започнем, че Република Северна Македония и Албания преговарят по абсолютно различна рамка, по която ние преговаряхме за членство в Европейския съюз. Те минават през много по тясна цетка, така да се каже, много по-тежки условия. Само стартирането на преговорите за двете държави ще отнеме 2 години от вземането на решението сега. Защото повечето ваши зрители смятат, че ние вдигаме ветото днеска и утре двете държави стават европейски членки. Значи до 2035 година, ако те станат, аз ще бъда щуно радостен, но едва ли това ще бъде факт. Така че тук нататък започват преговорите, като между другото главата за човешките права и защита на човешките права и малцинствата се отваря първа и затваря последна. Тоест, отваря се сега и затваря се 10 години. През цялото време ние можем да оказваме натиск и да налагаме вето. Но ако се вземе това решение, тогава вече пък ще може да се байпаса България, да заобикаля българското вето, защото няма да има вето, ще има квалифицирано мнозинство. И затова беше важно сега да се вземе решение за приемане на френското предложение, защото, отново казвам, то вкарва в преговорната рамка на Република Северна Македония с Европейския съюз двете споразумения. На преспан с Гърция и за добросъдство с България. Те вече стават част от преговорния екип, т.е. България от тук нататък вдига ръце и казва: вие преговаряте с Европейската комисия по правилата, които сме заложили предварително. А има ли такова нещо, че за да се промени това правило от пълно единодушие до квалифицирано мнозинство, пак трябва да се всички страни да гласуват? Така е. Така е, но вие знаете по какъв натиск бяхме поставени за вдигане на ветото. Така, абсолютно така, така. Е възможно ние в момента, в който вече дигнахме ветото и се успокоихме, в следващи години да кажем: окей, ние сме, както знаете, България винаги е била до сега с ЕСР политика, нали? Така. Винаги сме имали точно такъв тип поведение, така че абсолютно е възможно да съгласим на това. Абсолютно е възможно. Така че нови изпитания. Хванахме последния влак, наистина, според мен. И аз последния вагон, майче, на последния вагон. Да, закачихме се на последния. Той беше в движение. И той беше в движение. Беше тръгнал вече, да. Да, така е. Съгласен съм с вас. Той е факт. Той е на Мицковски, на опозицията. Шефът каза, за конституцията да влезе българите в конституцията, няма как да стане. Иска се квалифицирано мнозинство, докато ние сме никакво такова, какво правим? Това е хубаво, между другото, защото от тук нататък напрежението върху Македония не е върху нас. Защото ние сега с това приемане на френското предложение, отново казвам, договор за добросъседство вече влиза в преговорната рамка. Тоест, вече Македония не казва не на България, а казва не за членство, за затваряне на глави, за членство в Европейския съюз. Тоест, както стана с Турция. Турция 60 години преговаря за членство в Европейския съюз и затворила 15 глави от 35. Македония влиза в същият влак, но заедно с Албания. И като се види, че Албания затваря глава след глава и тръгва доста бързо в преговорния процес, а Македония тъпче на едно място, това означава, че Македония върви към много тежка също дестабилизация политическа. Очаквам това правителство да падне, може би, следващите месеци. Кое? Да, тяхното? Не тяхното, то нашето падна вече. Не вярвам. Опозицията е много силна. В момента се говори, че едва ли не има национално предателство от страна на същата история на Македония. Същите приказки. Нашинската история. Да. Абе, вместо наистина, кой беше как в началото? Така беше, че сме започнали за първи път. Новата ни история пада правителство, привод на недоверие. Вместо, вместо си стиснем ръцете и бизнеса да върви и да процъфтява. Ние се, кой по-велики, кой по-така. Па Госе, па Самуил, па тем подобни тъпоти, простоти, тук вече късане на ризи, не знам какво, що, не ми е.
Колега Колев, аз нямам повече въпроси към господин Киримичиев. Ти си имаш... Така, това беше овертюрата към неговото пряскаво участие. Добре, тогава, ако сме приключили... Така. Да излъчим рекламите. Ти имаш ли да кажеш още нещо за предаването? Аз това, което имам да кажа е, че се имат намерение по повод БНТ, да, че се гласят да пускат резултати от анкета синдикалните босове, правили анкета, кой искат да им е шеф, генерален директор, на което аз им казах две неща. Едното, тъй като доколкото знам, предпочитанието ви клонят към един човек, да знаете, че този човек е нарушил член 316 във връзка с член 308 от наказателния кодекс и извършил престъпление, за което има много обосновани предположения, че го е извършил и че това наказание, това престъпление води след себе си до 3 години затвор. Така че имайте го просто предвид. И за което има достатъчно факти. Другото, което ви предлагам, първо, много одобрявам да има такова мнение на колектива на БНТ, за да се знае за какво става дума. Другото, което ви предлагам да го вкарате в анкетата и в това, кой или какъв не искате в никой случай да е бъдещия генерален директор. Да. Приехали го? Мислят. Ще докарам ли външни хора, ще съкръщавам ли хора, ако стана? Какво отговори на въпроса за съкръщенията? Казвам, отговарям това, което отговорих и преди 3 години. Първо, пълна ревизия на работата, пълно изкарване на далаверите и далавериджиите, защото в миналата година 103 милиона са вкарани в телевизията, уважаеми господин Колев, към обичайния бюджет. 20 милиона Бойко Борисов е дал на нашето момче Кошлуков, за да ги даде за разпространението. Запознати казват, че никой не може да каже къде точно са отишли тия 20 милиона. Дали само в частната фирма разпространител на сигнала или по други пътища има някакви отбивки, такива, така, на други места. Един, който вътре доскоро е бил близък до ръководството, казва, къде ще си биеш с далавераджиите, като преди да ти кажа добър ден, ти плясват 5 договора с по 15% комисионна за теб и приключва борбата ти с далаверата в БНТ. Но при Сашо Диков този номер няма да мине, ако стане генерален директор. Предполагам, че няма да мине по разни прости причини, тъй като знаеш ли да ти кажа. Кажи. При мен са ми, господин Киремичиев, са ми предлагали пликове толкова дебели, само че 20 левки вътре. Предлагали са ми толкова по-тънки, с по 50 левки такива. И професионалистите са ми предлагали тънички пликове с по 500 евро вътре, на което казах, че това е професионален подход. Така, тая история с това, и понеже се подслушва там където, или върху пачката с 50 левки, лище. Първа вноска. И знак така, Трайко, първа вноска и така. А господин Колев, тя не е много захвалена, но господин Киримичиев в така малко такъв арабски стил, може би, двете проститутки ги докараха в апартамента и казват... първо бяхме в бара, танцьорките, избери тук. Викам, особено вълнува. След което, след един час, до парламента на 100 метра един апартамент, докараха двете проститутки. А ти какво да правиш, нали? Все пак и ти си човек. Човешко, какво да правиш? Какво ли не е било? Да. Уважаеми господин Колев. Знам много неща. Така, сумата неща. Но в тази, за съжаление, клака, в която се е превърнала... Ето, господин Киримичиев. Да. Тъй като човек... Понеже говорим за тези неща, да. Премиера на България отива на посещение в Гърция на 10-11 юни. Така беше, да. Така. БНТ от това посещение не излъчва една секунда. Коментирай. Да. И не излъчва една секунда.
Помниш ли такъв случай? Него много го нямаше също на самото посещение. Кажи ми, помниш ли такъв случай през годините? Отива български премиер на важно... Не. И това беше много важно. Така. И това беше много важно. Много важно беше. Няма го нямаш на масата. Много важно беше това посещение наистина. Тоест тази среща. Окей. Аз казвам, какво е това? Да. Какво е това? И когато попитах ключов фактор в БНТ, защо така? Последва такова дебилно обяснение, че ми е неудобно да го кажа, бе, да му се не види. Ето, това се е превърнало в БНТ. Не, малко сега, драгия зрител, ще... Това се е... Разбираш ли, че слугуваха на Бойко, добре, може би да е било от любов, ама този... Този некадърен слугинаш сега, защо го правиш, бе? Не, той има, все пак има и в Министерен съвет има комуникация с медиите, нали? Те да изпращат съобщение до всички медии за посещението на официална делегация, която се води от премиера. Тоест, да, би трябвало да бъде отразено. Може и да не се изпратили. Не, бе, ние говорим... такова посещение би било странно да се изпратили. Пращане или не пращане е едната страна. Да. Кой каква работа си е свършил или не. Добре. Ето е масата с двата празни стола. Да. Нали? Ето е тук другата снимка с фамозната генчовска горе в дясно с белия панталон. Да. Това нещо, наречено външен министър. Както и да е. Такъв е бил дрес-кода. Такъв е бил, да, дрес-кода. Така, както и да е. Но не може така, бе, да му се... Ето я, ето. Така. Единият е в Престън, другия е в Принстън, другия е в Харвард. Завършили на фона на втори план, и това е от личния Фейсбук на Мицотакис. Да, да. На втори план е масата, на която го няма господин премиера. Да. Сумата видео се появява от пребиваването му в Солун на господин премиера. Да. Сега верно, че на тая маса е с шефа на кабинета си и с посланика ни в Гърцето. Само, че след всичко това ти не излъчваш една секунда, не показваш един кадър, не говориш нищо. И голямата звезда Бойко Василев мълчи като, няма да каже като какво, когато му гостува след 5 дена Кирил Петков в студиото. Ама след известно разбираш време... Разбираш ли докъде са се докарали? След известно време, може би Сашо Диков ще бъде генерален директор и ще видим. Знаеш, и попитаха ме, ама... Ние, ако се държим достойно, те ще ни ако решат да ни накажат, намалявайки бюджета ни заради критика към властта. Ама викам, БНТ, ако аз съм шеф, ще бъде такава институция, ще бъде такъв жалон и талон, че този, който си помисли заради наказание да намали бюджета, а той ще бъде направен на нищо. Да, господин. В ефир. Да. Естествено. Ма естествено. Да. Така че изобщо... Ти държиш голямата власт. Точно така. И то националния. Да. Сега се има наистина уникален шанс, ако реши. Желаем ти успех. Аз ти пожелавам успех лично. И тук приключваме до вечера в 20 часа Евродиков по Евроком. След малко с господин Керемичиев продължаваме нашия таранзо. Втората съществена част от неговото гостуване. Благодаря ти, Сашо. Айде.